Миналата седмица обвиняемият Георги Със се намирал в сградата на съдебната палата с искания за лична среща от негова страна с магистрати от Окръжна прокуратура и Окръжен съд. Повод за тези настоявания бил извършен на 14 април тази година спрямо него обиск. Мъжът бил недоволен от отказа на магистратите да изпълнят исканията му, незабавно да му бъдат върнати и изетите вещи и да му бъде заплатена парична сума като неустойка. Той викал, крещял, отправил закани за плахи за уволнение, обидни и нецензурни реплики. Непристойното поведение и нееднократната намеса на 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 съдебната охрана, наложили обвиняемия Георги да бъде принудително изведен от сградата и да бъде задържан за срок от 24 часа. Георги е е не неосъждан до момента, но срещу него се водят досъдебни производства и преписки за извършени престъпления от общ характер. Принуда за умишлени телефонни обаждания на 112 и хулиганство. На 25 април съдът му е наложил мярка за неотклонение и домашен арест. Ден по-късно наблюдаващият прокурор е изготвил частен протест до окръжен съд Стара Загора, тъй като не споделя мотивите на първоинстационния съд за взетата мярка. За неотклонение делото е насрочено за 3 май.